Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. Днес се намирам в Габровска област, в едно малко градче, което е скрито в полите на Стара планина. Някак си тази част на България ми е останала любима всеки път, когато посещавам. Дали ще е било Велико Търново, Габрово, Троян или другите малки градчета наоколо, аз се влюбвам и не искам никога да си тръгна. В Дряново никога не съм ходил, само покрай Дряновският манастир и пещерата Бачо Киро. Но в днескашното видео ще посетим основните забележителности в Дряново. Пещерата Бачо Киро няма да успеем да я видим, защото в момента е затворена, но имайте в предвид, ако сте тук през летните месеци, не трябва да се пропуска това място. Първата спирка зад мене, това е Дряновският манастир. Той е мъжки манастир и е един от най-важните в България. Според историци, манастирът е създаден през далечната 1206 година по време на управлението на цар Калоян през Втората българска държава. Той е играел важна културна и просветна роля, а през априлското въстание е заемал много ключово място. Тук е основан един от революционните комитети, както и няколко пъти са идвали Васил Левски и Матей Преображенски. В него са се съхранявали оръжия и запаси от храна. На неговата територия се води тежка битка между българите, водени от поп Харитон и турците. За съжаление, много от българските бунтовници загиват в тази битка, а манастирът е разрушен, както много от християнските църкви по това време. По-късно, през 19 век, отново е възстановен. До ден днешен може да видите паметник Костница, която е построена в чест на загиналите българи и се намира пред храма. Втората ми спирка за днес е мостът на Кольо Фичето. Каменният мост над река Дряновска е построен от майстор Кольо Фичето през 1861 година и е съхранен до днес в първоначалния си вид. Неговата дължина е 38,5 метра, а широчината 5 метра. Има 4 свода с различни по големина отвори, стъпили върху 3 масивни каменни колони. Най-висок е вторият свод, над който мостовото платно е леко изгърбено. Любопитен момент е, че през 1877 година, по време на руско-турската война, по моста минава руската артилерия начело с генерал Гурко. Градежът на майстор Никола Фичев издържа огромната тежест без проблем.
Зад мене се намира и паметникът Майка България, който се намира на малкото площадче пред общината. Този паметник е построен през 1946 година в памет на загиналите местни хора, които са участвали в войната за освобождаването на България. Вече сме и в центъра на град Дряново. Пред мен се намира часовниковата кула, а зад мен се намира икономовата къща. Така че сега ще погледнем отблизо, ще ви разкажа някои интересни неща за кулата и след това ще влезем в къщата. А след това отиваме в музеят на Кольофичето и ще посетим най-емблематичната катедрала в града. Оригиналната часовникова кула в Дряново е построена през 1778 година. Представлява висока цилиндрична постройка, която се извисява на 22 метра над земята. През 1945 година вече е била в незавидно състояние и е взето решение да бъде съборена. Емблематичната постройка е възстановена през 1984 година по проект на архитект Илия Левтеров. Когато сте пред часовниковата кула, пресечете уличката пред нея и елате в двора на училището, за да видите релефната карта на България. Тя е около 6-7 метра голяма, доста интересна, така че може да се насладите на това място също. Икономовата къща е построена от майстора Кольофичето през 1859 година. Фасадата от към улицата спазва традиционния стил на възрожденската къща, но при тази от към двора майстор Кольофичето проявява изключително чувство за пластичност и я оформя стройно огънат еркер, чието вълнообразни линии се следват и от 8 прозореца. През 1871 година икономовата къща е обявена за паметник на културата от национално значение. По случай 190 години от рождението на първомайстора, тя е реставрирана и адаптирана за художествена галерия. Днес в нея е представена постоянна експозиция на Исторически музей Дряново Възрожденско църковно изкуство. В икономовата къща тук има една от най-богатите колекции на икони в България. Много са интересни самите икони, както и са много старинни. Те основно са всичките от Плевенска и Търновска област. В град Дряново има 3 храма. Най-старият сред тях е църквата Света Троица, завършена през 1847 година. Изградена изцяло от камък, покрита с тежки каменни плочи.
Забележителен е резбованият дървен таван, при който централно място заема мотивът Слънце. Той е почти същото като в стая номер 4 на Даскаловата къща в Трявна, изобретено от същия майстор Иван Денев Митев. Иконите на иконостаса са направени през 1849 г. от Йонко Поп Витанов, един от най-известните български иконописци. Южно от църквата се намира сградата на Килийното училище, в което през 2021 г. е направена възстановка на стара училищна стая. Килийното училище много ми хареса. Някак си, когато влязох вътре, се потопих в атмосферата, която е била едно време. Наистина имаше много запазени неща от миналото време. Също така видях как хората са били писали първо на пясък, след това на някакъв много странен материал камък с специална писалка, след това имаше различни пера и така нататък. Показаха ни и едни табелки, с които децата са прибирали от училище и де факто на тях пишело дали е бил посушен, непосушен, така че представете си да ходите с такава табелка из цялото село и хората да ви се смеят. Следващата спирка, на която сме, това е историческият музей. В нея е разположена къщата на Кольо Фичето. Там ще открием най-различни макети от най-добрите му творби. А Кольо Фичето, кой ли българин не го знае? Той е създал едни от най-добрите шедьоври за България. И то най-вече за тази област – Търновска, Габровска. Никола Иванов Фичев, наричан Кольо Фичето, е роден в Дряново през 1800 година. Още от малък започнал да се учи на занаяти и станал чирак. Той учил занаяти при майстори от Търновската и Брациговската архитектурна школа. Доказателство за титлата му била, че още на 33 години бил признат за млад майстор. През живота си той построил едни от най-красивите български сгради, обществени и жилищни, от епохата на Възраждането. Много от тях все още съществуват и впечатляват с красивите си и функционална архитектура и превъзходното изпълнение. В началото на експозицията са представени архивни снимки от Дряново. Сред експонатите са инструментите на майстора и личния му печат. Информационни табла разказват за биографията на майстора, строителните му умения и отличните характеристики на стила му. Впечатляващи са макетите на сградите, построени от Кольо Фичето. Катедралния храм Рождество Богородично във Велико Търново, което е и най-ранната му самостоятелна изява. Свищовската църква Света Троица, храмът Свети Константин и Елена в Търново, сградата на Турския конак в Велико Търново, в който след освобождението се помещава учредително събрание, както и красивият хан на Хаджи Николи, също в Търново. Макетите на моста на река Янтра при Бяла, на покрития мост Ловеч, на каменния мост над река Русица при Севлиево показват в детайли работата на майстора. Последната ни спирка за днес е катедралата Свети Николай. Тя е построена от Кольо Фичето. Тази катедрала е най-емблематичната, най-голямата в града и се намира точно на едно малко хълмче.
Храм Свети Николай е сред най-впечатляващите строежи на майстор Кольо Фичето. Построен е през 1851 година върху основите на по-стара църква. Храм Свети Николай е обявен за паметник на културата от национално значение на 23 ноември 1971 година. Паметен момент от историята на църквата е службата на търновския митрополит Ирлон Макриополски на 15 март 1873 г., за която пристигат над 3000 жители от района. Това беше, приятели, видеото от град Дряново. Надявам се да ви е харесало и ако е така, може да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео. Съветвам ви наистина този град да бъде една от вашите български дестинации за тази година, защото тук има изключително много история и хубави неща, на които може да се насладите и да разберете също много любопитни факти. Обичам ви и ще се видим с вас другата седмица.